През година се заричам, че е край. Късам с писането. Късам с писането като с отлетяла жена. И си мисля, че никога, ама завинаги никога, няма да напиша нищо, нищичко повече за любовта. През 2-3 години се огъвам, умирам и падам и библиотеката на илюзиите се срутва над мен и си мисля, че повече няма да се надявам и няма да напиша нищо, нищичко за теб и за мен. През 5-6 века или може би през 100 аз се явявам тука, като растение или риба и не мога да пиша. И това е най-хубавият ми живот и си мисля само за теб. И това ми стига после някъде много далече. Нямам идея къде ти ще бъдеш неописуема, като вселена от шипки. И аз ще те обичам с цялото си сърце и ще си мисля, че за тебе нищо няма да пиша. Ще си мисля, че късам с тебе, като с отлетяла жена, като с дясна ръка, на която пръстите са изстинали. Повече няма да пиша никога. И завинаги на сутринта ще пиша навсякъде твоето име.